Как минава обикновено един мой ден в Норвегия? Например, пристигам със самолет от Париж в Осло. Нямам време да си изчакам багажа. Плащам на един носач да ме го изпрати в театър, щом пристигнах. Скачам в първото такси, имам репетиция, закъснявам с четвърт час закъснение. Пристигам в театър, усмихвам се наляво надясно, притеснявам се как съм причинила неудобство на колегите си. Не. Всъщност се страхувам, че те ще ме помислят за надменна, защото в Париж съм била обект на голямо внимание. Аз съм забравила, че те не знаят нищо за това. Онзи живот тук, в Норвегия, и той не съществува. И аз с лекота влизам в обичайната си роля на актриса от театъра в Осло. Другото вече е сън. Репетицията свършва, но аз продължавам да тичам. Имам среща с телевизионен екип от шведската телевизия, която следващата седмица ще правят портрет за мен. По пътя спирам да се обадя вкъщи. Малкото ми момиченце се разплаква и ме пита къде съм. Обещавам подаръци и други неща. Плачът спира. След един час аз свършвам с хората от телевизията, но продължавам да тичам. Адвокатът ми иска да подпише някакви документи. По пътя пазарувам подаръци за Лин. Отново се обаждам от дома. Гласът на детегледачката е доста резервиран. Добре. Айде обратно в театъра. Сядам под сешоара, опитвам се да се съсредоточа в предстоящото представление. Мразя го този малък черен апарат, който не спира да звъни. Охо! На вратата на гримьорната ми се появява някакъв фотограф, който се е промъкнал покрай портиера. Да. Само една снимка, да. О, някакъв друг ме е нарисувал по снимка и сега настоява да го пуснат в гримьорната, за да види дали обекта отговаря на портрета. А трети ми е написал стихотворение и сега иска да се видим за 5 минути. Дадем, аз нямам 5 минути. Не, аз нямам 5 свободни минути. На тоалетката има купчина непрочетени сценарии. Аз съм дала обещание да отговоря в срок. Още изобщо не знам какво да им кажа. Сядам, покривам лицето си с червените страни и щастливата усмивка на Нора. Поглеждам се в огледалото. Щастлива съм. И съм тъжна. Щастлива съм. След представлението набързо си казваме довиждане в асансьора. Багажът ми вече ме чака при портиера. Взимам такси, прибирам се вкъщи. Бабачката е заспала на дивана. Събуждам я, но на нея се приказва и става още поне един час. Нямам представа какво сме си говорили. А, не, бил се обаждал един от онези известните. Е, как бе? Оня? Оня? Дето се за него пишат сега във вестниците. Оня, дето си развали прехваления годеж ден преди сватбата и на булката й се смръзнал дъхът. Е, така пишат. Да. Аз съм сигурна, че той ми е звънял, за да ми каже колко е доволен, че се отървал. И така, между другото, да ме попита, бе, той не може ли да ме посети мене в Осло, че да излезем някъде на вечеря навън, да покаже той на хората, на медиите, как не е останал сам. Разбирам. Не му е лесно. Само, че тази вечер нямам сили да му се обадя. Тази вечер нямам сили да се преструвам. Веднъж един журналист ме попита, добре, как се чувства човек като вас? С толкова много награди и отличия. Най-лошото е, че човек не може да си поприказва с тях, отговорих му аз. Той се смя и помисли, че се прави на оригинално. Не. Не се прави на оригинално. Ето му. Живея в къща, която е прекалено голяма за мен и Лин. Тъжна съм. Но в същото време съм и доволна, и изморена, но нямам с кого да го споделя. И докато лягам в леглото си, където е заспала моята дъщеричка, тя в просъница ми прошепва: мамо, искам да те целувам до безкрай. Скъпа моя Лин, искам да ти разкажа за любовта, за човек, за самотата, за това какво е да си жена, за срещата ми на един остров
За един мъж, който промени живота ми. За добрите моменти и за лошите моменти, които аз приех като дар. Непрестанно се боря да порасна. Но всеки ден чувам себе си и гласа на онова момиче, което бях. Тази, която мислех, че съм. Гласът ти е неспокоен, почти винаги недоволен, пълен, скупнеш или с тъга. Не. Не искам да се вслушвам в този глас, той ме прави несигурно. Вслушвам се при теб, до теб, преди да си се събудила. Вслушвам се в топлото ти равномерно, спокойно дишане и се надявам, че чрез теб ще мога да стана това, което исках. Детските ми мечти не са по-различни от сегашните, просто вече не живея така, сякаш те са част от действителността. Скъпалин, ти имаш трескава и напрегната майка, която едва успява бегло да те прегърне. Да, слушам те. Слушам те, ама пръстите ми нетърпеливо бърбанят по масата. Казала съм ти да ми се махнеш от главата и да ме оставиш на мира, защото нервите са ми били опънати. Виждахте как понякога се отдалечаваш от мен. Страхувах се да те извикам обратно. Страхувах се, защото съзнавам, че външния успех, на който се радвам, е постигнат за сметка на нещо, което можехме да имаме двете с теб. Но най-много от всичко се страхувам, че когато ще мога да ти дам цялото си време, вече ще бъде твърде късно. Значи винаги съм те обичала. Твоето малко крехко тълце е най-истинската ми връзка с живота. Не. Ти си самият живот. Когато те взимам, а ти се отпускаш в ръцете ми. Когато ме пощипваш по бузите и казваш малката ми майка. Когато ми казваш, че не трябва да бъда тъжна, защото ти си с мен на този свят. Когато правиш живота ми по-богат само с това, че те има. Мили хора, сега когато аварийната спирачка беше дръпната и животът известно време за всички нас се движи в шеметна инерция, след като преминахме гнева, безсилието, яростта, депресията, демотивацията и отчаянието като фази от тази сложна ситуация, в която всички ние сме, аз осъзнах, че всъщност това е подарък, за който много от нас бяха спрели да мечтаят да имат достатъчно време за децата си. И навън към себе си беше последната капка, която ме накара да се усмихна, защото осъзнах, че сега това време, което аз прекарвам с децата си 24 часа, 7 дни от седмицата, вече пета седмица, може би те ще запомнят като един от най-хубавите етапи в живота си. Когато мама, тати и баба са били вкъщи, заедно с тях, и в днешния шеметен ужас, в който сме избрали да живеем като динамика на времето, тази аварийна спирачка ни завърна към нас, към семействата ни, към децата в нас и навън към себе си. Когато се сетим кои сме всъщност, какво по-добро от това? От себе си, навън към децата си, да предадем щафетата. Погледнете на тази възможност като на подарък, защото то е това. За вас и децата ви. Бъдете си вкъщи.